нали, кай ще го вадим, че го набие на него. Ко се разблъскава? Ай, влизай, Ватош. Аз май съм за утре. Не, няма утре, няма. Влизай, сега имаме свободче. Трябва да оправя някой ден. Ей, я да им сега кое имаме тука. Отваряй широко, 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 когато намомити краката. А, така. Ехе, тук е като кербала, бе. Глед. Боли ли? Не боли, защото не съм натиснал. Абе, Батоше. Батоше. Видали сте правили 69 скака Славка? Да нямам някой косъм, че между зъбите. Не, бе. Пълен ти носа слайна. Ама ники са малко да не е. Ха, бе ли? Йо. О, Марине. О, Исман. Наса съм, кардашим. Да. Не, Алдо. Доктор Гелдим, ще ти да малко да си правя изпит за корона болест. Ко си сложил тук на сурата си, бе? Е, предпазни мерки, бе. А, Абдал, той на устата са слагал. На кой на устата ще слагаш, е? На кой на устата? Е, он е Борко Борисов там сложи, бе. Там... Аз нали видях Борко Борисов къде слага? Няма да ми учиш ти мене. А, я да малко тази лимоната, че жаден съм. Чакай, А, така. Аде си, аванта да видиш. Взимай тоз куфар, сети и сербес. Аз ще махна той да ни глобят само тебе, да ни бим на очи. Ето си просто, ама. А, Марине, алармът са включиш и додат нинджите да ни бият, е. Няма, бе, той някой се обажда телефона, бе. Чак. Дай турба за въшки да сложим пак на миш, вика доктора. А, добре, добре. Ето аз си тука да слагам тогас. Ари мен чака човека, е, смотан. Исма, чакай там. Ето. Умряло ли нещо така в този куфар, бе? Марине, къй ги даваш? Едно чайче не му пи, човек. Абехте. Докторе, чакай малко, молеца. Стига, бе, Марине, казах ти. Но молеца, аз ще ти кажа. Но молеца, бе, Марине. Маринчо, молеца, сто пъти ти обяснявам едно и също, човек. А ти не вменявам ли си, къв си, бе? Докторе, много добре знам, че при тебе мога да изкарам изпита за корона болест. Не е изпит, а е тест. Аз съм заболекар. Нямам нищо общо с тая болест. Не ми интересува. Има ли лекар накрая? Лекар си, значи. Хипопотамова клетва си дава, засрами са малко. Много те моля, направи ми изпита за коронатест. Добре. Имам там някой друг познат в щаба. Ще видя, ако мога да направя, ама който и нещо деца донеса. Ами, за изпита... пехня? 3 литра пехня съм ми донесъл за изследване. Браво, бе. Един куфар слайна да ми беше донесъл, бе. Ти... Ана, знаех си, че ще трябва. Взел съм аз. Исма, дай куфара! Я сега да видим. Отвори, Батош. Това? Ще ти има китайските ръкавица, от тях ни баща. Така... Ха-ха-ха! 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 Отваря устата, Батоше. Понякога га светва, понякога. Отвори устата, Батоше. Отвори, Батоше, ако успея да го светна той. Айде сега. Боли ли така? Чакай, бе, ти ма стрес на още. Вида ли сте правили 69 скака Славка? Лайна ли вам са? Знаеш от кога стоя тук? Са на лапа с пикня. Здравейте, аз съм глас от да почта на доктор Папазов.
и си изкарал чурката, доктор Попасов. Добре, какво е това сега, дете си донесъл? Е, нали, тук пекня казаха за следа. Един буркан с урина за ест. Марине, обясни. Донесъл си ми 3 литра буркан с пятня. Да. Докторе, много добре знам, че при тебе мога да изкарам изпита за корона болест. Хипопоталма клетва си давам. Докторе, много добре знам, че при тебе мога да изкарам изпита за... Срам да хващаш, хипопоталма клетва си давал. Лекар има ли накрая? Лекар има ли? Какво е това, дете? Пепня. Три лица? Да. Е, ти един куфар с война да ми беше донесъл. Ана, знаех си, че ще трябва. Исма! Готов съм аз за такви с моменти. Ко мислиш ти, че не съм се изсрал преди да дойда ли? Гет смисъл съм, доктор Папазов.